за кражби, за грабежи, за нещо, което просто няма дума. Много е трудно да се поеме вината, защото би трябвало да има отговорност. Би трябвало да има отговорност. А няма кой да я поеме. Никой не е виновен, никой не е видял, не е разбрал. Всичко си е било законно и правилно. Управляващите си действали законно. Тези, които са грабили скрито, не са знае, няма факти, няма доказателства. И по липса на доказателства няма кой да се търси отговори. Разговаряхме и с Николай Султанов, който от 1991 до 1995 година е бил председател на Комисията по образование, култура и религия. Господин Султанов, разкажете ни за вашето детство и за спомените ви, свързани с Свети Георги. Аз съм роден на улица Войнишка, която е отклонение от Великокняжеска, което отива към входа на парка и алеята, по която се отива до манастирчето, до Свети Георги. На някакви си 20 на метра от това отклонение беше дядовата ми къща. И там съм прекарал ранното си детство, от което имам спомени преди всичко на Гергьовден, когато целият град ходеше на посещение в това манастирче. Повечето мъже носеха на раменете си агнета, на които рукцата бяха облепени с златен варак, окичени с венчета и т.н. Въобще това беше един, в истинския смисъл на думата, всенароден празник. И въобще мястото, наречено Свети Георги, защото хората, вижте една скоба да сложи, хората даже целият този баир вместо Бърмук го наричаха Свети Георги. Но това място беше едно от любимите места на сливенци и млади и стари непрекъснато ходяха там. Учениците едва ли не всяка седмица бяха там на излети. И така Свети Георги беше просто част от града, част от градския живот. За съжаление, с годините тази традиция да се ходи там с агнетата, да се изслуша службата, която се правеше в Параклиса, а той беше голям Параклис, той беше почти църквата. За съжаление, тази традиция постепенно затихваше. След това, някъде през годините между 66 до към 70-та, пък и малко по-късно, отново се възвърна тази традиция да се ходи просто на това място. Тогава беше направен и асфалтирания път, който обикаляше просто през там до Памуковата воденица и след това от другата страна слизаше и се сливаше с Саблановския път. Бяха направени и стълбите с електрическо осветление. Добре е да споменем, чест прави на тогашните ръководители, че са намерили средства, намерили са начин това нещо да бъде направено. С това място са свързани не само мои спомени. Всеки сливналия от уния години има чудесни спомени от Свети Георги. Но, за съжаление, сега едва ли някой ходи там, тъй като и ресторанта манастирчето, и тази сграда на детската градина, и Параклиса просто
просто ги няма. Неведнъж е обсъждан този проблем не само в комисията, но и в Общинския съвет. Кмета също беше причастен към тогавашния кмет. И полицаи ходиха да пазят и да правят, но вижте какво, храм от полиция не се пази. Храма се пази преди всичко от това, че хората би трябвало да гледат на него като на някакво свято, на някакво по-особено място. В интерес на истината трябва да си признаем, българите някакси почти изцяло загубихме обществената си дисциплина. Сега, друг въпрос е по какви причини сме я имали преди 10-15 години. Причините може да не са били много хубави, но така или иначе обществената ни дисциплина беше по-добра. Може да ни е била налагана, може нещо друго да е било, но така или иначе тя съществуваше. След това започна едно голямо рухване на тази обществена дисциплина. Аз не мога да си представя, примерно, да не ходим далеч, примерно в една Гърция, някой да посегне на храм под каквато и да било форма, дори от тези малки параклищчета, колонки, които са по пътищата. Ами представете си в Турция някой да посегне на джамия. Това ще бъде страшна работа и такава обществена нетърпимост ще има към тези работи. Защо у нас стана така, че едва ли има църква, на която да ни е посегнато, едва ли има някакво свято място, включително и надгробните паметници, да не са разбивани, да не са крадени букви и изпочупени снимки и какво ли не. Много сме изостанали в тази област. Просто в това отношение дори и деваците, може би, почитат повече своите свещени предмети, там тотеми и разни други, отколкото ние правим.